вие отново сте с нас. Здравейте и от мен! Тази година нещата се развиват по много по-интересен начин. Провеждат се много различни мероприятия. Едно от тях беше поставянето на 12 слънчеви панела и монтирането на бойлер 1000 литра. На 17 октомври 2012 година беше даден старт на проекта Слънчева вода. Той беше реализиран от благотворителска кампания за Горка АД, създаваме по-добро бъдеще и в партньорство с Обществен дарителски фонд Стара Загора. На тържественото откриване присъстваха като официални гости Даниела Димитрова от ДФС Стара Загора, която изнесе реч, последвана от друга реч на Пенка Чавдарова от отдел образование, младежки дейности и спорт в община Стара Загора, както и от Пенка Начева, директор на РИО-СВ. Проектът Слънчева вода ще дарява общежитието с топла вода, добита по естествен начин и естествено икономичен проект, който ще донесе печалба на училището и занапред. Пожелавам новата соларна инсталация да работи безотказно дълги години и училището, учениците да се ползват от нея. Да бъде. Да ви пожелая отново да печелите много проекти и се надявам, че за бъдеще ще работим заедно, както през последните 10 години било и с по-малки проекти. Този всъщност е най-големия, който финансираме. И да ви е топло зимата. Честито! Имам удоволствието от името на община Стара Загора и от свое име да поздравя всички за тази прекрасна инициатива за осъществяването на този проект Слънчева вода. Присъстваха още гости от Спасителен център Зелени Балкани, както и от Народно читалище Свети Климент Охридски, които се представиха с народни танци. Училището с всяка една изминала година става все по-хубаво и по-хубаво. Винаги да подкрепяте вашите учители, да ги обичате за това, защото те са тук не заради някой друг, а заради самите вас. Мартин Бойчев, който е директор на изпълнителната фирма, също каза няколко думи по проекта. Цялото събитие бе отразено от ТВ Стара Загора, Радио Стара Загора и други медии. Тържеството завърши с хоро, съставено от учители и ученици, в което участва и колежката ми Ирен. Следващата ни новина е за наскоро провелата се финална среща от Държавното първенство по футбол за ветерани. За титлата спориха отборите на ФК Витоша Бистрица и ФК Мастер Бургас. С капитанската лента за отбора на Витоша бе премиерът Бойко Борисов. Начало на матча даде кметът на Стара Загора Живко Тодоров. В тима на Мастер Бургас бяха включени бивши футболни играчи на Нефтохимик Бургас. Организатори на финала са Българският футболен съюз, Аматьорска футболна лига и община Стара Загора. Входът беше безплатен за всички желаещи. Премиерът игра отлично и в края на второто полувреме вкара гол. С крайен резултат 5-3 в полза на Витоша. След края на срещата победителите бяха тържествено наградени с куба. Това беше всичко от нас. До нови срещи!
tell me to breathe easy for a while. The breathing gets hard.